Василе, пребери се, чадо. Виж колко е късно. Майко, искам да стана като Войчо, да помагам на бедните. Войчо ти е добър човек, но животът не е лесен. Ще стана силен, ще се боря за България. Васил расте в трудни времена. България е под турско робство, но в сърцето му пламти жажда за свобода. Сине, избрал ли си пътя си? Да, отче, ще служа на Бога и на народа си. Тогава днес ще носиш името Игнати. Левски става монах, но скоро осъзнава, че не молитвите, а действията ще донесат свободата. Левски, България има нужда от хора като теб. Ще създадем тайна мрежа с комитети. Народът сам ще извоюва свободата си. Ще се борим рамо до рамо, братко. Не с хайдутство, а с организирана борба. Левски, ще ми помогнеш ли? Дела трябва, а не думи. Ще се борим! Да живее България! Пари трябва. Ще ограбим турската хазна. Но Левски ще е против това. Аз знам по-добре. Димитър Роб ще извършва обир. Турците залавят заговорниците и комитетите са разкрити. Левски е издирван. Ето го! Стой, Левски! Заубихме го! Тръгваме към Търново и ще го съдим в София. Васил Левски, ти си държавен изменник. Не, аз се боря за свободата на народа си. А знаеш, че ще бъдеш обесен? Ако печеля за цял народ. С моята присъда! Сине! Спокойно, майко. Времето е в нас и ние сме във времето. Левски не умря. Той остана в сърцата ни. Той ни завеща мечтата за свободна България. За твоето залавяне, обесване. За гроба ти, що никой не откри, са писани и разкази, и песни, легенди са измислени дори. И аз не мога дума да добавя към образа ти светъл, нито штрих. Ще бъде вечно жива твоята слава, без моята песен и без моят стих. Но ако аз за теб съм непотребен, то ти за мен си те необходим, да продължа на времето погребена с твоя дух, вовек неукротим. Днес нужни са ми твоите очи, да мога в упор грешния да гледам, да го накарам в срам да замълчи, щом пречка за всеобщата ни победа. И кривиците му всеки му да казвам, но да сме пак в един и същи впряг, да привлека за народната ни кауза, дори и него, вчерашният враг. И твоето тефтерче днес ми трябва, в което си записвал всеки грош, че аз броя стотинките за хляба, а другите плуват в блясък и разкош. Народе, а страничката види се е мокра. Какво? Сълза, кал, кръв. Листът мълчи. Момчета, спрете! Къси ти е, момче! Това какво ти засяга? Това да е твоя собственост. Това не е просто камък. Това е история. Спрете, не е редно. Аз съм един от онези, за които вече паметникът има значение. Извинявай. Извинявай, повече няма да правим така. Извинявай.
Левски би се гордел с вас. България ще стане по-велика, ако всички взимат пример от него. Нима е плакал тъкмо той, жестоко. Нима е носил кал, тъй чист дълбоко. Той, чистият с безсълзните очи, чия ли кал, ако е кал, сребриста светлее в жълтеникаво клише, чия ли кръв е капнала на листа, чия ли мръсна болка свети чиста по пътя му към святото въже. Какво е питал с този вик раздърпан? 6 букви с питанки накрая. И плачът пелин ли си жъне с 4 си сърпа, които карат всеки да изтръпне. Подир народе и мълчат, мълчат! Какъв народ и кой народ проклето въже от Къкрина до София виси? Какъв народ бе племето, което тъй не успял 20 за птиета единствен него да спаси? Къде се беше изпокрил? Къде бе се поприбрал на топло и добре? Той не можа на ония вълчи хребет една потерия малка да издебне. А тръгнал бе за него той да мре. За същият. Един от 20 воден. Един измежду цял народ свещен. От 4 страшни питанки прободен. И днес кърви духът ми цял. Народе, ни глас, ни образ. Питанките в мен. И грях, не грях, ги вадя и се кръстя под тях. Прости ми, Боже, лик личи. Ни турчин див, ни оня чер поп кръстю. А ти, народе мой, и чист, и мръсен, на онова въже го окачи. Историята не чака. Историята се пише сега. Всеки има собствен път. Аз намерих своя, а ти? Дела трябват, а не думи. Пътят е един и аз тръгвам по него.